Да е в Уолвертън. Силата. Мир, а не гняв. Чест, а не омраза. Сила, а не страх. 12 годишният Оби-Уан Кеноби жадува да стане рицар джедай. След години обучение в храма на джедаите той е освоил боравенето с светлинния меч и познава възможностите на силата. Но не може да контролира гнева и страха си. Ето защо майсторът джедай Куай-Гон Джин не желая да го вземе за свой падауан. Оби-Уан ще се сблъска за първи път с истинското зло. Той трябва да се изправи лице в лице срещу неочаквани врагове и да се пребори с своите слабости. Само тогава Оби-Уан ще стане ученик на джедая. Глава 1. Острието на светлинния меч изсъска във въздуха. Оби-Уан не можеше да види червеното му сияние през превръзката, която притискаше очите му. Той използва силата, за да разбере кога точно да се наведе. Обгарящата топлина на светлинния меч на противника премина над главата му и почти го опърли. Във въздуха се носеше мирис като след светкавица. Добре, извика Йода, който стоеше отстрани. Отпусни се. Позволи на усещанията си да те водят. Окуражителните думи дадоха смелост на Оби-Уан. Той беше твърде висок и силен за 12-те си години и много хора предполагаха, че ще има преимущество в двубоите. Но мускулната сила и ръстът не означаваха нищо там, където се изискваше ловкост и бързина. Нито пък можеха да имат въздействие върху силата, която той още не бе овладял напълно. Оби-Уан внимателно се ослушваше за звука от светлинния меч на противника си, за дишането му, за скърцането на обувките по пода. Тези звуци отекваха ясно в малката, но с висок таван, камера. По пода бяха разхвърляни камъни, още една трудност на упражнението. Той трябваше да използва силата, за да усети и тях. Върху такава неравна повърхност беше лесно да загубиш равновесие. Застанал зад Оби-Уан, Йода го предупреди. Не сваляй гарда. Момчето покорно вдигна оръжието си и се претърколи надясно, а острието на съперника му се удари в пода. Той направи малък скок назад, прескачайки струпаните камъни. Оби-Уан чу напева на светлинния меч на противника си, когато той направи прибързан удар, предизвикан от раздразнение и умора. Чудесно! Пот се стичаше под превръзката и очите му се овлажниха. Оби-Уан парира дразненето. Той си представи, че е истински рицар джедай, повел битка с космически пират. Тогорянец с зъби, дълги колкото пръстите на Оби-Уан. В съзнанието си Оби-Уан видя въоръженото същество да се взира в него с очи, които бяха чисто и просто зелени резки. Ноктите му без усилие можеха да разкъсат всяко човешко същество. Този образ го изпълни с енергия, помогна му да загърби страховете си. Само след миг всяка частица от тялото му бе готова да приеме силата. Тя преминаваше през него, давайки му ловкостта и бързината, от които се нуждаеше. Оби-Уан завъртя меча, за да блокира следващия удар. Светлинният меч на нападателя изсвистя и се спусна надолу. Оби-Уан скочи високо, прелитайки над главата на противника си, и удари с светлинния си меч надолу, там където трябваше да се намира сърцето на тогоряница. Изстена от изненада и ярост другият ученик, когато острието на Оби-Уан докосна врата му. Ако Оби-Уан държеше истински светлинен меч на рицар джедай, това щеше да е смъртоносен удар. Но учениците в храма на джедаите използваха тренировъчни оръжия, нагласени на ниска степен. Допирът на острието причиняваше само жегващо докосване, което лесно заздравяваше. Това си беше чист късмет, извика раненият ученик. До този момент Оби-Уан нямаше представа с кого се дуелира. Той беше въведен в стаята с завързани очи. Едва сега той разпозна гласа на Брук Чун. Подобно на Оби-Уан, Брук беше от най-големите ученици в храма на джедаите и таеше надежда, че ще стане рицар джедай. Брук спокойно се обърна към него Йода, не сваляй превръзката. Джедаят няма нужда от очи, за да вижда. Но Оби-Уан чу как превръзката на другото момче пада на пода. Гласът на Брук се давеше в бяс. Не скопосан олигофрен. Сега ще се успокоиш. Нареди Йода на Брук с остър тон, който рядко използваше. Всеки ученик в храма на джедаите си имаше слабости. Оби-Уан познаваше своите твърде добре. Ден след ден му се налагаше да се бори, за да контролира яростта и страха си. Храмът беше изпитание не само за уменията, но и за характера. Брук потисна своя изкрящ гняв, който лесно можеше да се възпламени в пареща ярост. Обикновено успяваше да го сдържа добре и рядко някой го беше забелязал. Брук също тееше недоволство. Преди година Оби-Уан се бе спънал в един от коридорите на храма и беше подкосил Брук, който падна на пода. Беше случайно, виновни бяха краката и ходилата му, които растяха прекалено бързо, но Брук не се съмняваше, че Оби-Уан го е направил нарочно. Достоинството на Брук беше много важно за него. Смехът на другите ученици го беше вбесил. Тогава той нарече Оби-Уан олигофрен, Оли-Уан. Ела ми, Оли. Подигра му се Брук.
я да видим дали ще ме удариш пак. За последно, преди да те изхвърлят от храма. Брук, достатъчно, каза Йода. Да се научи и да губи, и да печели, е длъжен джедаят. Сега върви в стаята си. Оби-Уан се опита да не обръща внимание на хъпливите думи на Брук. След един месец щеше да навърши 13 години и трябваше да напусне храма. Подигравки като тези на Брук все по-често долитаха до неговите уши с приближаването на рождения му ден. Ако не станеше Падауан в следващите 4 седмици, щеше да е твърде голям. Той внимателно се заслушваше в мълвите и бе разбрал, че нито един джедай нямаше да идва в това време, за да си избере Падауан. Боеше се, че никога няма да стане рицар джедай. Страхът го разгневяваше. Достатъчно, за да направи тази глупава забележка. Не е нужно, за да го отпращате, учителю Йода, каза той. Не се страхувам да се сражавам с него, без да си превързва очите. По скулите на Брук пробягна червенина, а ледено-сините му очи се присвиха. Йода просто кимна, приемайки казаното от Оби-Уан. Но истината беше, че Оби-Уан бе изтощен колкото Брук. Той се надяваше, че Йода ще отпрати и двамата по стаите им, вместо да им позволява да се дуелират пак. Но не след дълга пауза Йода каза. Добре, продължете. Много още да учите имате. Но да използвате превръзките трябва. Оби-Уан се обърна и се поклони на Йода, приемайки нареждането. Той знаеше, че Йода разбира колко е изморен. Въпреки, че желаеше учителят да му даде малко отдих, той приемаше мъдростта на всички решения на Йода, големи и малки. Оби-Уан стегна превръзката си. Прогони умората си, повелявайки на своите мускули да се подчиняват. Опита се да забрави, че се бие с Брук и че шансовете да стане рицар джедай са почти никакви. Вместо това той се концентрира върху образа на тогорианския пират, върху козината му на оранжеви ивици, покрита с черна броня. Оби-Уан усети силата да тече около него и вътре в него. Усещаше живата сила в Брук и тъмните вълнички, предизвикани от яростта на Брук. Първото му желание беше да сблъска този гняв със своя собствен. Но трябваше да се опълчи срещу него. Оби-Уан зае отбранителна позиция, когато Брук скочи насреща му. Той позволи на силата да го води, както беше направил преди малко. Лесно блокира следващия удар. После скочи високо, за да избегне друг удар, и се приземи зад една колона. Светлинните мечове се сблъскаха, хвърляха искри и горяха, после се разделиха. Въздухът натежа, пропит с енергията от битката. Известно време двамата ученици се дуелираха, сякаш изпълняваха грациозен танц. Оби-Уан отскачаше от всяка атака и парираше всеки заплашителен удар. Не направи опит да порази Брук. Нека проумее, че не съм несръчен, с горчивина си помисли Оби-Уан. Нека проумее, че не съм глупав. Нека го проумее отново и отново. Дрехите на Оби-Уан се напоиха с пот. Мускулите му горяха. Той едва смогваше да си поема дъх. Но докато не атакуваше с ярост, силата оставаше могъща в него. Опита се да не мисли за двубоя. Той насочи цялото си същество към танца и скоро стигна до онази точка, когато всякакви мисли изчезнаха. Брук се биеше все по-вяло и по-вяло. Скоро на Оби-Уан не се налагаше да отскача от немощните атаки на Брук. Той просто ги парираше, докато накрая Брук се отказа. Добре, Оби-Уан, извика Йода. Напредваш. Оби-Уан изключи светлинния си меч и го закачи на колана си. С превръзката изтри пота от лицето си. До него Брук се бе превил запъхтян. Не поглеждаше към Оби-Уан. Виждаш ли? Продължи Йода. За да съкрушиш врага, не е нужно да го убиваш. Съкруши гнева, който пламти у него, и той вече не ще бъде твой враг. Гневът е истинският враг. Оби-Уан разбра думите на Йода. Но изцъкленият поглед на Брук показа на Оби-Уан, че не е съкрушил гнева на противника си. Нито беше спечелил уважението му. Двете момчета се обърнаха към Йода и тържествено се поклониха. През съзнанието на Оби-Уан премина образът на неговата приятелка Бант. Едно от най-хубавите неща в триумфа над Брук беше, че щеше да й разкаже за победата си. Достатъчно за днес, каза Йода. Утре в храма пристига един рицар джедай, за да избира Падауан. Да сте готови за него, вие трябва. Оби-Уан се опита да прикрие изненадата си. Обикновено, когато някой рицар джедай идваше в храма да търси Падауан, мълвата изпреварваше пристигането му с дни. Така, ако някой ученик искаше да спечели честта да стане рицар, той или тя можеше да се подготви физически и духовно. Кой? Попита Оби-Уан с разтоптяно сърце. Кой ще идва? И преди си го виждал, отговори Йода. Майстор Куай-Гон Джин. Надеждите на Оби-Уан се окрилиха. Куай-Гон беше могъщ рицар джедай, един от най-добрите. Той беше идвал и по-рано в храма, за да наблюдава учениците. Но всеки път си тръгваше, без да си избере нов Падауан. Оби-Уан беше чувал да се говори, че Куай-Гон е загубил последния си ученик в невъобразима битка и че се е заклел да не взима друг.
Посещаваше храма всяка година само защото съветът на майсторите го беше помолил за това. Отделяше няколко часа, за да погледа учениците, изучаваше ги, сякаш търсеше нещо, което никой друг не може да забележи. После си тръгваше с празни ръце, за да се бори с тъмнината сам. Изведнъж Оби-Уан усети как надеждите му се изпаряват. Куай-Гон беше отхвърлил толкова много ученици. Защо изобщо си помисли, че ще успее да му се хареса? Няма да ме избере, съкрушено каза Оби-Уан. И преди ме е виждал как се бия, а не се спря на мен. Никой няма да ме вземе. Йода се взря в Оби-Уан с мъдрите си очи. Хе-ме, винаги в движение бъдещето е. Никой не може да е сигурен, но аз усещам. Добра съдба за теб. Нещо в тона на Йода накара Оби-Уан да се зачуди. Той ще ме избере ли? Попита момчето. От Куай-Гон това зависи. И от теб, рече Йода. Като дойдеш утре, води битка за него, с силата като свой съюзник. Може той да те приеме, Йода постави успокояващо длан върху ръката му. И в двата случая това няма значение. Ще напуснеш храма скоро. Но да ти кажа съм длъжен, ще ми е мъчно да загубя такъв способен ученик. Изненадан и поласкан, Оби-Уан погледна Йода. Очите на учителя грееха, докато примигваха срещу Оби-Уан. Похвалата от Йода беше толкова рядко събитие, колкото и изразяването на съжаление. Затова мнението му се ценеше толкова високо. В този момент Оби-Уан почувства, че дори да не стане рицар, поне е спечелил уважението на Йода. А това беше велик дар. Йода се обърна и напусна тренировъчната зала, а наоколо се разнесе ехото от стъпките на малките му крака. Той излезе през вратата и изчезна в коридора. Осветлението в залата автоматично намаля и стаята се изпълни с мрачни сенки. Брук избухна в смях зад гърба на Оби-Уан. Не се надявай прекалено, Оли. Йода само те успокоява. Майсторите повече няма да могат да те пробутват на никого. Има много по-добри кандидати от теб. Оби-Уан се скова от гняв. Почувства се изкушен да отбележи, че Брук не е един от тези по-добри кандидати. Но вместо това той се запъти към изхода. Едва бе направил и една крачка, когато нещо твърдо се стовари върху тила му. Ударът отекна в стаята. Брук беше го замерил с тренировачен уред. Докато Оби-Уан се обръщаше към Брук, момчето включи светлинния си меч. Червената му светлина прорязваше полумрака. Готов ли си за още един рунд? Попита Брук. Оби-Уан хвърли поглед към безлюдния коридор. Йода беше изчезнал. Никой нямаше да го види, ако натрупа Брук, както му се полага. Брук често бе жесток, но обикновено не беше толкова невъздържен. Той умишлено предизвикваше Оби-Уан, опитвайки се да го накара да изгуби контрол. Но защо? Зачуди се Оби-Уан. Разбира се. Отдавна знаеш, че Куай-Гон ще идва, за да избира Падауан, нали? Бавно каза Оби-Уан, докато подозрението се превърна в убеждение. Понеже Оби-Уан беше най-големият ученик в храма, майсторите джедаи щяха да подтикнат Куай-Гон да вземе него. А Брук не искаше това да се случва. Брук се изсмя. Погрижих се да не разбереш. Ако беше станало, както го бях планирал, щеше да узнаеш чак след като си е отишъл. Брук се надяваше да стане Падауан на Куай-Гон. И единственият начин да го постигне беше да направи така, че Оби-Уан да се провали. Правеше опити да пречи на подготовката му, а сега се мъчеше да го вбеси. Гневът и нетърпението на Оби-Уан прекалено често му бяха вредили в миналото. Брук целеше да изпълни съзнанието му с ярост и отчаяние, за да не може да използва силата. Оби-Уан беше отгледан в храма на джедаите от малко бебе. Той не се беше сблъсквал с толкова алчност, ненавист и същинско зло. Майсторите изграждаха щит между децата, за да ги предпазят от тъмната страна на силата. Чак сега Оби-Уан погледна в сърцето на жестокостта. Брук планираше да открадне мечтите му. Той не трябваше да разкрива пред Брук колко важна е за него визитата на Куай-Гон. Не трябваше да му издава, че Брук е възпламенил страха у него, страха, че никога няма да стане Падауан. Оби-Уан се усмихна. Брук, след 3 месеца, когато навършиш 13 години, се надявам да станеш способен фермер. Това беше най-страшната обида, която можа да измисли, за да намекне, че джедайското майсторство на Брук е достойно единствено и само за селскостопанските части. Брук се хвърли срещу него, ръмжейки, вдигнат високо светлинен меч. Звикна уста Оби-Уан се приготви да го посрещне. Просветващите остриета се сблъскаха във взрив от светлина и жужене, когато двете момчета се срещнаха в средата на стаята. Дори и толкова уморени, момчетата се дуелираха до пълно изтощение. Когато с мъка излязоха от залата, те бяха лошо обгорени и насинени. Никой не беше спечелил, и двамата бяха загубили. Щом Оби-Уан се запъти към своето помещение, Брук се качи с асансьора към горните стаи в храма, където лечителите практикуваха занаята си.
Накуцвайки, той влезе в лекарското отделение, симулирайки по-сериозни поражения, отколкото бяха в действителност. Дрехите му бяха нарязани и белязани от тренировъчния меч. От носа му течеше кръв. Когато медиците го видяха, първите им думи бяха: какво е станало? Брук изпъшка. Оби-Уан Кеноби. И се направи, че припада. Един от лечителите го погледна и изрече отсечено към своя дроид: веднага уведоми майсторите. Глава 2. Оби-Уан си превързваше раните в стаята, когато разбра лошите новини. Той размишляваше как да впечатли Куай-Гон на другата сутрин. Мислеше как да усъвършенства бойните си умения, какво може да каже или да направи, за да убеди рицаря, че е достоен да стане негов падауан. Но точно тогава Досън Дванд донесе една информационна капсула и го запозна с заповедите. Изведнъж всичките му планове и мечти бяха разбити на парченца. Виж сега, не е толкова страшно, каза Досън Дванд. Тя беше висока жена с синя кожа, с елегантна опашка на главата, която се извиваше нервно. Шокиран, Оби-Уан се беше втренчил в заповедите. Имаше нареждане на следващата сутрин да напусне храма. Трябваше да си стегне багажа. Заповядано бе да се яви на Бендомир, някаква планета, за която дори не беше чувал и която се намираше във външния пояс на галактиката. Там трябваше да се присъедини към селскостопанските части. Но аз не разбирам, глухо промълви той. До рождения ми ден остава един месец. Зная, каза Досън Дванд, но корабът Монумент излита утре с 1000 миньори на борда. Не може да се бави само, защото ти имаш рожден ден. Изумен Оби-Уан огледа стаята. Над главата му три макета на верпински изтребители хвърчаха под тавана. Сам той ги беше изработил. Антигравитационни полета ги поддържаха във въздуха, работните им светлини просветваха в пурпурно и зелено, докато кръжаха наоколо. Миниатюрни пилоти, подобни на насекоми, въртяха глави, сякаш се оглеждаха. Върху бюрото му бяха натрупани учебници и карти. Светлинният му меч висеше на мястото си на стената. Не можеше да си представи, че ще напусне тази стая. Тя беше неговият дом. Щеше с радост да я освободи само заради трудния живот на джедайски ученик. Но не и за да стане фермер. Нямаше да бъде рицар. Брук беше прав, с горчивина си помисли Оби-Уан. Йода се опитваше да го успокои. Изненадата и отчаянието го накараха да се почувства много зле. Той вдигна поглед към Досън Дванд. Все още мога да стана рицар джедай. Досън Дванд нежно докосна ръката на Оби-Уан. Тя се усмихна, разкривайки острите си зъби. После поклати глава. Не всеки е предопределен за войн. Републиката има нужда и от лечители, и от фермери. Със своите умения ще можеш да лекуваш реколтите. Талантът ти ще помогне да има храна за всички светове. Но Оби-Уан искаше да каже, че се чувства измамен. Имаше право на още 4 седмици. Това е работа за неспособни, за онези, които са твърде слаби, за да бъдат рицари. Освен това утре Куай-Гон ще избира Падауан. Учителят Йода каза, че трябва да се бие за него. Досън Дванд поклати глава. Това е било, преди учителите да разберат за побоя над Брук. Наистина ли си мислеше, че лечителите ще премълчат постъпката ти? Докато ужасът нарастваше, Оби-Уан осъзна какво се е случило. Брук му беше поставил капан и той падна право в него. Искаше да протестира, да каже, че е невинен. Дуелът беше честен. А лечителите? Брук не беше чак толкова зле, освен ако не е преувеличил всичко. Не за първи път позволяваш на гнева да надделее от теб, каза Досън Дванд. Но дано да е за последен. Тя кимна отсечено. Сега се опитай да не изглеждаш толкова тъжен. Тази вечер трябва да си стегнеш багажа и да се сбогуваш с приятелите си. Галактиката е огромна. Ще искат да те видят, преди да заминеш. Тя си тръгна като затвори вратата след себе си. Оби-Уан остана сам и в стаята се чуваше само звукът от макетите от изтребителите. Нямаше какво друго да направи, освен да си събере нещата. Оби-Уан се почувства съсипан и го обхвана срам, че трябва да се сбогува. Но не можеше да постъпи така с Гейран Мулн Рифт, нито с най-добрата си приятелка, Бант. Те щяха да се разстроят, щяха да се почувстват наранени, ако си тръгнеше тайно. Не беше редно да го прави така. Приятелите му щяха да го питат къде отива. Щом им кажеше, че е получил заповед да се присъедини към селскостопанските части, мълвата щеше да плъзне. Представяше си как някои щяха да се смеят. Нямаше нищо, което можеше да каже или направи, за да изчисти името си. Защото истината бе, че ако Брук беше поставил капана, той беше влязъл в него съвсем по собствена воля. Сляпо и без умисъл, навярно. Но именно неговата воля го беше довела до там. Що за джедай щеше да бъде, ако се подвеждаше от номерата на глупак като Брук? Оби-Уан се отпусна върху кушетката. Той беше разочаровал учителя Йода.
Беше стъпкал последния си шанс, като позволи на гнева да замъгли съзнанието му. Сега най-ужасните му страхове се бяха сбъднали. След всички тези години на обучение той не беше достоен да бъде рицар-джедай. Йода често му повтаряше, че гневът и страхът го теглят силно, че ако не се научи да ги контролира, те ще го поведат по пътека, по която не желая да тръгва. Сприятели се с тях, беше го посъветвал Йода. Погледни ги в очите. Превърни грешките си в свои учители. Само така те няма да те управляват. Ти ще ги управляваш. Мъдростта на Йода се беше пропила в сърцето му. Как може да не се вслуша в нея? Дочу, че останалите се готвят за сън. Разменяха се пожелания за лека нощ. Най-накрая осветлението бе изключено и тишината завладя коридорите. Оби-Уан усети, че е заобиколен от миролюбивата енергия на спящите ученици, но тя не утеши разбунената му душа. Съучениците му можеха да почиват спокойно. Те нямаха мисли, които да ги измъчват. Оби-Уан се въртеше в постелята си, неспособен да пропъди образа на триумфиращото лице на Брук, когато е научил за съдбата на Оби-Уан. На вратата се почука тихо. Оби-Уан колебливо се надигна и отвори. Бант стоеше безмълвно и само го гледаше. Младата каламарианка бе облечена в зелена роба, която контрастираше с кожата и с цвят на сьомга. Дрехите й носеха уханието на влага и сол, защото идваше от помещение, в което се поддържаше влажност, като набриз от топло море. Дребна за 10-те си години, тя го наблюдаваше с големите си сребристи очи. Бант огледа обгаренията и синините му, а изражението на лицето й казваше: «Пак си се бил». После погледът ти се плъзна покрай него към приготвения му багаж на пода. «Нямаше ли да се сбогуваш?» промълви тя, като примигна, за да спре огромните сълзи. «Щеше да си тръгнеш просто така». «Изпратиха ме в селско-стопанските части», каза Оби-Уан, надявайки се, че тя ще разбере колко унизително е това за него. «Исках да ти кажа довиждане, но...» Тя поклати глава. «Чух, че заминаваш за някаква планета, наречена Бендомир. Значи вече всички знаеха?» Оби-Уан кимна, а Бант се приближи към него, за да го дари с несръчна прегръдка. «Да, там отивам», каза и той и я прегърна. «Съдбата ми е решена», помисли си в отчаяние. «Ще стана фермер, това първо сбогуване щеше да бъде последвано от други. Не можеше да го избегне». Бант се намръщи и отстъпи назад. «Ще бъде опасно. Не ти ли казаха, че ще е опасно?» Оби-Уан поклати глава. «Става дума за селско-стопанските части. Какво опасно може да има?» «Не можем да знаем», отвърна Бант. «Но ще узнаем», меко добави Оби-Уан. Това беше изречение, което бяха чували неведнъж от учителите, когато от тях се изискваше да изпълнят задача, чието значение не можеха да разберат. «За теб мъчно ще ми е», рече Бант, наподобявайки странния начин на изразяване на Йода. Тя примигна, за да скрие сълзите си. «Съжаление изпълваме», отвърна Оби-Уан. Той се опита да се усмихне, но не успя. В отговор Бант го прегърна още веднъж, после побърза да се отдалечи. Глава 3. С помощта на джедайското лечителско изкуство и чудотворните мехлеми в храма, изгаренията и отоците на Оби-Уан Кеноби бяха излекувани до сутринта. Но болката в сърцето му не се беше притъпила. Той поспа малко и се събуди доста преди зазоряване. Сбогува се с Гейран Мулн Рифт, момчета от две различни части на галактиката, които бяха станали неразделни, откакто се бяха запознали в храма на джедаите. По време на закуската Рифт, който беше дреселянец с прекалено набръчкано лице, не спря да повтаря на всички. «Не съм лаком, но може ли да ми дадеш месото си? Не съм лаком, но...» Докато сочеше недвусмислено към парче сладкиш или питие. Макар Оби-Уан да не беше вечерил предишния ден, той му даде всичко. Бант благосклонно отдели половината от сладкиша си. С тази сива кожа и с безбройните си бръчки дреселянците можеха да изглеждат ужасно тъжни, ако не получават това, което искат. «Няма да е толкова зле», каза Гейран Мулн на Оби-Уан. «Поне тръгваш на пътешествие». Гейран Мулн не умееше да седи на едно място. Йода вечно му даваше допълнителни упражнения за неподвижност. «Освен това ще си близо до храма», обнадеждаващо добави Рифт. «Кой знае къде ще попаднем ние?» «Намеси се, Бант. Задачата за всеки от нас е различна». «И неочаквана», съгласи се Гейран Мулн. «Така казва Йода. Не всеки е предопределен да стане падауан». Оби-Уан кимна в знак на съгласие. Хубаво направи, че даде на Рифт почти цялата си порция. Не му се ядеше. Знаеше, че приятелите му се опитваха да повдигнат настроението му. Но те все още имаха възможности да станат джедай. Към тази висока чест се стремяха, за нея се трудеха. Каквото и да кажеха, те знаеха, че неговият случай е покъртително разочарование. Навсякъде около себе си Оби-Уан чуваше бръмченето на разговорите по другите маси. Учениците поглеждаха към него и после се обръщаха.
Повечето погледи бяха съчувствени, а някои дори щяха да го окоръжат. Но той усещаше витаещото чувство в помещението, всички се радваха, че случилото се с Оби-Уан не е застигнало и тях. На масата на Брук гласовете бяха силни и достигнаха до ушите му. Винаги съм знал, че няма да успее, високо изрече приятелят на Брук, Аалто. Ушите на Оби-Уан започнаха да горят, когато чу как Брук се кикоти. Той се обърна. Брук го гледаше, предизвиквайки го пак да се сдърпат. Не му обръщай внимание, каза Бант. Голям глупак е. Оби-Уан се обърна напред и дояде порцията си, когато огромен черен плод барабел падна на масата близо до таблата му. Сокът от плода изпръска Бант и Гейрън Мун. Оби-Уан погледна Брук, който беше отишъл до средата на помещението, за да хвърли плода. Засади го, каза Брук. Чух, че виреят навсякъде. Оби-Уан тръгна да става от масата, но Бант сложи ръка върху неговата и го задържа, опитвайки се да го успокои. Оби-Уан се усмихна на Брук и се овладя. Иска да ме разгневи, осъзна Оби-Уан. Надява се да ме разяри. Колко често са ме разигравали така, че да загубя шанса си да стана Падауан? Оби-Уан сподави яростта си и просто се усмихна на Брук. Но въпреки това нажежената до бяло ярост растеше в душата му. Точно тогава Рифт измърмори. Не съм лаком, но мога ли да хапна този барабел? Оби-Уан почти избухна в смях. Благодаря ти, Брук, каза той, вдигайки плода от масата и поставяйки го в една чаша. За жителите на Бендомир ще бъде чест, че ще споделя с тях твоя дар, дар за тях от истински фермер. Звезда, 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 в една друга стая на храма на джедаите Йода спореше с старейшините на джедайския съвет. Те медитираха в огромна оранжерия, залата на хилядата фонтана, където фонтани и водоскоци извираха от Смарагдовата гора. Отвън повърхността на Корускант бе затъмнена от черни буреносни облаци. Но Оби-Уан Кеноби трябва да се разреши да се сражава пред Куай-Гон днес, каза майстор Йода точно, когато една светкавица проряза облаците. Аз го предрекох. Какво? Попита старшият съветник Мейсо Индо. Той беше силен чернокош мъж с бръсната глава. Изгледа Йода с очи, които пронизваха като бластерни изстрели. Какъв смисъл има? Оби-Уан отново доказа, че не може да контролира нито гнева, нито нетърпението си. Ако Куай-Гон Джин не е готов за още един нетърпелив Падауан. Съгласен съм, каза Йода. Нито Оби-Уан, нито Куай-Гон са готови. Но все пак силата може да събере учителя и ученика. Мейсо Индо попита. Ами това, че с нощи Оби-Уан е пребил Брук. Йода махна с ръка и един дроид рефер се появи иззад храстите. Усъвършенстван тренировачен дроид, миналата вечер дуела си видял, изрече Йода. Пулсът на Оби-Уан беше 69 удара в минута, докладва дроидът. Тялото му беше в поска 27 градуса на северо-исток, с дясна ръка протегната надолу, която държеше тренировъчния светлинен меч. Телесната му температура беше. Мейсо Индо въздъхна. Ако му позволят да продължи, тренировъчният дроид щеше да пропилее цял час в описване на това как точно Оби-Уан е пресякал залата. Просто ни кажи кой е предизвикал сблъсъка, каза Мейсо Индо. Кой какво е казал и какво е станало след това? Тренировъчният дроид издаде звук на възмущение от прекъсването. Но след като Мейсо Индо го погледна особено, той разказа как Брук е предизвикал Оби-Уан. В заключение Мейсо Индо въздъхна. Значи имаме едно подло и едно глупаво момче, като каза това, той погледна към Йода. Какво предлагате? Йода примигна. Да дадем и на двамата възможност да се докажат отново, изрече той. Глава 4. Червеният светлинен меч на Брук пукаше и съскаше, докато Оби-Уан отчаяно се опитваше да го парира със своето оръжие. Двете момчета отново се бяха вкопчили в двубой. Оби-Уан усещаше ужасна болка в мускулите си. Пот се беше пропила в дебелата му туника. Силата на Брук го беше изненадала. Момчето се биеше с отчаяние, сякаш животът му зависеше от това. Оби-Уан осъзна, че Брук е толкова уплашен, че няма да бъде избран за Падауан, колкото и той самият. Оби-Уан трябваше да хвърли своята сила срещу тази на Брук и дори да натисне още малко. Това беше последният му шанс. Острието на Брук изжужа, когато той се прицели в гърлото на Оби-Уан. Ако го докоснеше там, това щеше да означава смъртоносен удар и загуба на Оби-Уан. Зрителите, седящи в сенките около бойната арена, извикаха. Учители и ученици се бяха събрали, за да наблюдават дуела. Оби-Уан не можеше да ги види, само чуваше окоръжителните възгласи. Над главите им кръжеше дроид, наблюдавайки дуела като рефер. Глупак. Тихо изламоти Брук, за да не го чуят. Не трябваше да се захващаш с мен. Не можеш да ме победиш. Стряскащата бяла коса на Брук бе вързана на конска опашка, капки пот бяха избили над веждите му. Той носеше тежка броня. Мирисът на опърлена плът и коса се носеше във въздуха.
Двамата бойци бяха успели да си разменят удари, но тези попадания не можеха да се смятат за решаващи. Около арената много млади ученици викаха както за Брук, така и за Оби-Уан. Всички те бяха разбрали за боя миналата вечер. Оби-Уан чу как Бант извика. Смело, Оби-Уан. Добре се справяш? Гейран Мулнис свири през зъбите си. Искаш да кажеш, че ти не можеш да ме победиш, отвърна Оби-Уан на Брук, докато тренировъчните им мечове се допираха и съскаха. Провалът ти днес ще е знак за всеки един, че си не само губещ, но и лъжец. Учителите бяха решили двубоят да се проведе без превръзки на очите. Лицето на Брук беше съвсем близо и очите му изпиваха Оби-Уан с омраза. Мигът стана безкраен. В очите на Брук Оби-Уан видя едно възможно бъдеще за себе си, бъдеще, в което го ръководи гневът, в което той чувства омраза към всеки, който му се опълчи. Оби-Уан потърси силата. Усети как тя се завихре около него, но не можеше напълно да я лови. Насреща му беше момчето, което стоеше между него и мечтата му, което му се подиграваше и го мразеше. Той скочи срещу Брук и видя изненадата в очите му, докато той падаше назад. Оби-Уан се възползва от несигурността на Брук, за да направи светкавична атака. Брук се наведе и замахна към краката на Оби-Уан. Оби-Уан скочи високо във въздуха. Като дете Оби-Уан беше научил от по-големите ученици да избягва светкавични атаки, на които им липсва енергия. Вместо това беше обучен да се бие отбранително, да парира удари с пестеливи движения и дори да ги избягва. Докато блокираше ходовете на Брук, Оби-Уан усещаше погледа на Куай-Гон Джин върху себе си. Джедаят беше бунтар и самотник и Оби-Уан искаше да го приемат като такъв. Вместо да се нагажда към атакуващата стратегия на Брук, Оби-Уан нападна внезапно из жар. Брук се опита да блокира атаката, но светлинният меч на Оби-Уан срещна неговия с пронизваща мощ. Брук едва не изпусна оръжието си. Оби-Уан размаха светлинния си меч с две ръце. Брук опита да парира за втори път, но падна назад. Светлинният му меч се изключи и се изтъркали надалеч по неравния пот. Оби-Уан разсече надолу, решителен удар, с който трябваше да спечели, но Брук успя да се претърколи настрани и да грабне светлинния си меч. Времето едва му стигна да го включи, преди мечът на Оби-Уан да падне отгоре. Този път нямаше как да блокира удара. Светлинният меч на Брук поддаде. Оби-Уан го докосна между очите, изгаряйки косата и кожата му. Брук изкрещя от болка, когато и двата меча го жегнаха, а Йода обяви. Достатъчно. Всички край арената викаха от радост. Очите на Бант грееха, а върху сбръчканото лице на Рифт се появиха още повече гънки заради широката му усмивка. Оби-Уан отстъпи назад, запъхтян. Пот се стичаше по ръцете и лицето му. Мускулите го боляха от напрежението. Той се почувства замаян. Никога до тогава той не беше вкусвал такъв триумф. Погледна към сенките около арената и забеляза, че Куай-Гон го гледа. Майсторът джедай го дари с почти незабележимо кимване, след което се обърна към Йода. Аз спечелих, започна да осъзнава Оби-Уан, докато тръпки пробягваха през него. Победих Брук. Куай-Гон е впечатлен. Той се опита да потуши растящото си въодушевление. Поклони се на Йода и на останалите учители. Но след това не се сдържа да вдигне светлинния си меч към приятелите си. Оби-Уан се усмихна и размаха меча си към гордите Бант, Рифт и Гейран Мун. Може би беше спечелил нещо повече от важен двубой. Може би беше спечелил правото да стане Падауан. Окуражителните възгласи все още звъняха в ушите му, когато отиваше към съблекалнята. Той се изкъпа и облече чиста туника. Хвърли мократа в контейнера за пране. Тогава Куай-Гон Джин влезе в стаята. Той беше едър, силен мъж, но стъпваше безшумно. Кой те научи да се биеш така? Попита Куай-Гон. Джедаят имаше груби черти, но лицето му не беше студено. Какво точно ме питате? Учениците в храма рядко атакуват толкова злобно. Те се учат да се защитават, да изморяват противника. Те пазят енергията си. Но въпреки това ти се би. Като много опасен човек. Нееднократно позволи да бъдеш уязвим за атаките и разчиташе другото момче да заеме отбранителна позиция. Исках всичко да приключи бързо, каза Оби-Уан. Силата го позволи. В продължение на един дълъг миг Куай-Гон изучаваше Оби-Уан с поглед. Не съм толкова сигурен. Не можеш винаги да разчиташ, че врагът ще приеме отбранителна позиция. Стилът ти на бой е опасен, твърде рискован е. Научете ме да се бие по-добре, равно каза Оби-Уан. Думите подканяха джедая да вземе Оби-Уан за свой падауан. Но Куай-Гон сведе глава замислено. Може да успея, бавно изрече той. Думите възпламениха надежда в Оби-Уан. Но само след един удар на сърцето тя беше раздробена на парчета. А може и никой да не успее, продължи Куай-Гон. Ти изпитваше ярост към другото момче. Усетих гняв и от двама ви.
Това е, защото исках да победя. Оби-Уан издържа погледа на Куай-Гон, позволявайки му да разбере, че се е бил, за да го впечатли, да му покаже колко добре може да му служи. Дълго време Куай-Гон наблюдаваше напрегнато Оби-Уан, все още загледан в него. През него. Надеждата му отново разцъфна. Сега ще ми предложи, помисли си Оби-Уан. Ще ми предложи да стана негов падалан, но Куай-Гон каза само. В бъдещите двубой трябва да озаптиш гнева си. Джедаят не си пропилява мощта, когато се сражава с по-силен противник. И никога не очаквай, че врагът ти ще пропусне възможността да ти причини вреда. Куай-Гон се обърна и се запъти към вратата. Оби-Уан стоеше неподвижен, объркан. Куай-Гон нямаше да го вземе за ученик. Той просто му даде съвет, по начина, по който съветваха учителите. Оби-Уан не трябваше да го оставя да си тръгне. Той вече виждаше как мечтата му се гърчи в предсмъртна агония. Почакайте, извика Оби-Уан. Когато Куай-Гон се обърна, той застана на едно коляно в знак на смиреност. Ако съм сгрешил, това означава, че ми е нужен най-добрият учител. Ще ме вземете ли с вас? Куай-Гон бавно извърна погледа си към момчето. Той се намръщи, замислен дълбоко. Най-накрая промърмори не. Куай-Гон Джин, след един месец навършвам 13 години, започна Оби-Уан. Истината беше оръжие на отчаянието, но той трябваше да я изрече. Вие сте последният ми шанс да стане рицар джедай. Куай-Гон поклати глава тъжно. По-добре е да не обучавам момче за рицар, ако то таи толкова гняв. Съществува опасност да се обърне към тъмната сила. С тези думи едрият джедай се завъртя на пети и закрачи към вратата. Оби-Уан скочи на крака. Няма да го направя. С увереност, изрече той. Но Куай-Гон нито забави крачка, нито се обърна. След миг него вече го нямаше, беше изчезнал така бързо и безшумно, както се беше и появил. Цяла една дълга минута Оби-Уан можеше само да се взира в празния въздух, шокиран. Отначало той не успя да го осъзнае. Последният му шанс беше пропилян. За него не оставаше нищо. Багажът му беше готов, поставен на пейката. Само трябваше да го вземе и да се качи на кораба, който щеше да го отведе на планетата Бендомир. Той вирна брадичка. Макар, че никога нямаше да стане рицар, поне можеше да напусне храма като такъв. Нямаше да се моли. Вдигна торбите си и се насочи към дългия коридор, който водеше от бойната арена към транспортната платформа. Премина по край помещението за медитация, столовата, класните стаи. Места, в които се беше обучавал, борил и триумфирал. Те бяха неговият дом. Сега трябваше да го напусне заради едно бъдеще, за което не беше молил, нито беше желал. Оби-Уан прекрачи прага на храма за последен път. Той се опита да прогони дълбоката си тъга и да погледне в бъдещето, както го бяха учили. Но не можа. Глава 5. Куай-Гон не успяваше да изтрие от съзнанието си отчаяното лице на Оби-Уан. Момчето положи усилие да не го покаже, но всяка негова черта издаваше отчаянието му. Куай-Гон седеше безмълвно в залата с звездната карта. От всички помещения в храма тази стая му беше любима. Кадифеносин таван се извиваше над главата му в формата на купол. Единствената светлина идваше от звездите и планетите, които го заобикаляха, закачени като скърфица върху синия фон, греещи във всички нюанси на светлинния спектър. Стигаше само да протегне ръка и да докосне някоя планета, за да види холограмата и с всички физически данни, принадлежащите и сателити и начин на държавно управление. Тук знанието се постигаше толкова лесно. Но когато ставаше дума за сърцето, всичко се превръщаше в мистерия. Куай-Гон си каза, че е избрал правилното решение. Единственото решение. Момчето се биеше добре, но прекалено свирепо. А в това се криеше опасност. Не съм отговорен за момчето, каза Куай-Гон на глас. Дали си сигурен? Запита го Йода зад гърба му. Куай-Гон стреснато се обърна. Не те чух, вежливо каза той. Йода пристъпи навътре в залата с небесната карта. Една дозина момчета се биеха за теб. Ако днес не избереш Падалан, мечтите на поне едно от тези момчета ще умрат. Куай-Гон разгледа с въздишка една ярка червена звезда. До година ще има повече момчета. Вероятно тогава ще си избере Падалан. При посещенията си в храма Куай-Гон ценеше високо времето, прекарено с Йода. Но сега му се искаше учителят да си тръгне. Нямаше желание да разговарят. Но знаеше, че Йода няма да си отиде, докато не постигне своето. Вероятно, съгласи се Йода. А вероятно отново няма да искаш. Защо не вземеш младия Оби-Уан? Добре се сражава той. Въртеше меча. Свирепо, отбеляза Куай-Гон. Да, каза Йода. Подобно на едно момче, което познавах преди доста време. Не дай. Прекъсна го Куай-Гон. Занатоз вече го няма. Не искам да ми се напомня. Не говоря за него, отвърна Йода. За теб говорех аз. Куай-Гон замълча.
Йода го познаваше твърде добре. Не можеше да спори с него. Могъщ в силата е той, отбеляза Йода. Но е гневен и неспокоен, добави Куайгон, в гласа му се прокрадна нотка на раздразнение. Има вероятност да се обърне към тъмната страна. Не всички гневни млади хора към тъмната страна се обръщат, заяви спокойно Йода. Не и ако подходящ учител имат. Няма да го взема, майстор Йода, каза равно Куайгон. Той знаеше, че Йода ще усети непреклонната му воля в думите. Много добре, започна Йода. Но само по силата на случайността ние живеем своя живот. Ако ученик ти не вземеш, след време може би съдбата ще ти избере. Възможно е, съгласи се Куайгон. Той се поколеба. Какво ще стане с момчето? В селскостопанските части ще работи той. Куайгон изсумтя. Фермер ли? Каква загуба на способности? Кажи му, че му желая успех. Твърде късно, каза Йода. На път за Бендомир е вече той. Бендомир ли? Изненадано попита Куайгон. Мястото познаваш ли? Дали го познавам? Сенатът ме помоли да отида там. Тръгвам сега. Ти си знаел това, нали? Куайгон подозрително огледа младия майстор. Хе-ме. Започна Йода. Не знаех. Но това е нещо повече от съвпадение. Необичайни са пътищата на силата. Но защо прати момчето на Бендомир? Попита Куайгон. Това е жесток свят. Ако времето не го убие, те ще го направят. Ще са му нужни всичките способности, само за да запази живота си, да не говорим за селскостопанските части. Да, така реши съветът, каза Йода. Да се отглежда реколта на Бендомир, може би, не е лесно. Но е добро място един млад джедай да израсне. Ако не загине, изръмжа Куайгон. Вероятно имаш по-голяма вяра в него от мен. Да, това е моята мисъл, изговори учителят Йода с усмивка. Внимателно да слушаш трябва. С въздишка на раздразнение Куайгон насочи вниманието си към звездите. Може да разглеждаш звездите, Куайгон, каза Йода, докато излизаше, те ще те научат на много неща. Но дали ще е това, което имаш нужда да знаеш,